В бяло е роката на булката. В бяло са мечтите. В бяло са надеждите. Минете по бялата лента, нека вашия живот бъде вечно бял. Червеният цвят. Той е като цвета на кръвта ви. Нека вашата любов да бъде вечно жива, както е вечен цветът на кръвта ви. Днес кръвта на два народа се сливат в една обща. Минете под червената лента. Обичайте се. Синият цвят. Синято е като небето по-кръсно. Пожелавам ви да отгледате децата си в мир и любов. Под синято небе, минете под синята лента. А сега ще помоля таткото на младоженеца да донесе пръстените брачните храни, за да увековечим този момент. Добре, елате малко напред, момичета и деца. Младоженец. Сега, този щастлив ден днес ще го увековечим с брачните храни. Ще помоля таткото да ги наложи. Сега да срещнем лентата. Хайде, Бойко! Майката на младоженеца е замесила вкусна пита, с която ще захрани младоженците с хляб и сол. Трябва да може да разберат младите, че живота не е чак толкова сладък. И решаваш, каквото обичаш повече да не може да не. Трябваш, добре, сега ще дадеш питата за смета на твоята булка, за да може да бъде живота и много сладък. Не смутък. И ще помоля майката на младоженката да дойде. Къде е? Hadi Kerim Arda kaya mı? Сега ще гледам майката на Изгрей, изгрей ти ясно слънце, за да видиш ясно слънце, как се мома прощава с майка и баща. Прощавай, мале, прощавай. Благодаря ти, мале, че си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. Не забравяй, мале, цветето да ми поливаш. Сутрина, мале, с росица, на обед, мале, с водица, а вечер, мале, със сълзи. Но както се отделя живце от слава, тъй се отделя чедо от мама. Galapi,
Але чуй тази делачка. Удари са горе, Уважаеми гости, не на последно място да обърнем внимание на нашите красиви кръстници, които бяха удостоени с честта да бъдат кръстници на това младо семейство. Но днес сега да се сродявате. Бъдете неотменно до тях и ги дарявайте с много мъдри съвети. Честито! Аз сега ще помоля младожените да опият на